Това е най-тайното място просто. Толкова е тайно, че съм казал на около 40 000 човека вече. Да. Нито един от 40 000 човека не ми е казал една ръка. И та беше добра, тук където си подадем от сумата до камъка. Виждаш ли я? Да. Не я виждаш, защото се върна обратно. Абе там под малко. Да, тези ги снимаме. Тия да се видят. Те се взимат яко отгоре. Класическа забивка. Много е готино така, като го виждаш, живота в реката много готино. Тук обаче няма подаване с на 2000 крапки вратни клони. Това беше готино. Тук в краката ми точно. Аз за тази говорех точно, дето сега взе. Да, тук между двата камъка след правата нове, ето е точката. Тя е най-голямата така. Как доста скок, брат. Тук са 4 или 5? 5. Пет, защото под камъка то стърчащия вие виждате и бати готиния скок. Браво! Аз имам Балканска и баш си гледам. Нали се сещаш преди колко минути са ни видели? Въобще не им пукат. И мълчугана взе. Момчи, да вържеме по едно седе сега. Какво ще кажеш? Как стигнеш до там? Отдълж става мост. Черната, видели я? 6 станат. Аз едната, която извадих, беше направо черна. 3 часа. Иди отгоре.